Коларов, при мене. Обсъждахме условията на съюзен договор между Югославия и България. Сталин се обади. Югославяните ми съобщиха, че предложили на българите България да влезе в Югославия на онези права, както сърбите и хърватите. Но българите не се съгласили и настоявали за създаване на равноправна българо-югославска съюзна държава. Аз казах, че българите са прави, а югославяните не. Иначе влизането на България в Югославия ще означава поглъщане на България. Ние ще създадем голям и силен Южнославянски съюз, който ще може да се противопостави на всякакъв натиск. Получихме данни, че за Тито и Димитров този съюз е първата крачка към създаване на Федерацията на всички народни републики. На 17 януари 1948 година Димитров заявява на пресконференция в Букурещ. По отношение на Федерацията в Румъния и България, в Югославия, Албания, Чехословакия, Полша, Унгария, а вероятно и в Гърция, нашите народи сами могат да вземат решение. Именно те ще решат да бъде създадена федерация или конфедерация, къде и как това трябва да се осъществи. Това е нечувана провокация. Те искат да създадат социалистически блок независим от Съветския съюз. Нарушиха принципа, че най-важните решения взимам аз. Ще си платят. Добре, ако облегчи процеса на сближение и бъдещо обединение на македонските области от двете страни, нашата партия съгласи да бъде въведен като задължителен предмет официалния македонски език във всички училища в Рийския край. И допусна като преподаватели голям учител македонски учители от Скопие, както и македонски книжари, да разпространяват книжнина на македонски език. Това беше доказателство, че нашата партия се отнася с най-голема симпатия към обединението на македонския народ.